Здравейте, скъпи зрители! Вие гледате Семейно време с мен, мама Йоко. Ето какво сме ви подготвили днес. В днешния епизод ще видите въпроси в парка – за или против. Разговор с Полина Коцева за емоционалната интелигентност и социално-емоционалното развитие на децата. Наука за здраве – как да се справим с честите ушни инфекции. Интервю с доктор Мирослава Цекова. Мама и татко питат, а акушерката Лилия Венциславова отговаря. Дневникът на една бременна. Личните откровения на мама Йоко. Днес в основната тема на предаването ще си говорим за емоционална интелигентност и социално-емоционално развитие. На нашата онлайн връзка от другата страна е Полина Коцева, която е създател на Fantasia International, организация, която интегрира метода SEO в образователната, семейната и бизнес средата. Полина е сертифициран и практикуващ специалист по емоционална интелигентност по Six Seconds, акредитиран специалист по профилиране на таланти при деца и възрастни и сертифициран фалиситатор на Нератив 4. Полина и нейният екип работят с деца и възрастни, родители, учители, директори, психолози и бизнес лидери. Образователните ресурси на Fantasia присъстват в хиляди учебни заведения и семейства в България, помагайки на учители, родители, студенти и менеджери да създават истинска стойност от емоционална интелигентност и социално-емоционални умения. Няма лоши емоции, има несподелени. Здравейте, Полина, как сте? Каква е ваша емоция? Здравейте! О, днес много емоции имах. В момента специално се чувствам развълнувана, но човек си преминава през палитра от емоции само за една минута. Така че започваме с силно вълнение сега. Много съм мотивирана да си говорим. Темата е важна. Темата си е моята тема. Определено, благодаря ви за поканата. Да. Радвам се, че успяхме да осъществим тази онлайн връзка в крайна сметка, защото не е тайна и за нашите зрители вече, че имахме някои препятствия, но разкажете ми, какво е SEO? SEO или Social Emotional Learning, това е абревиатура на английски, на български я превеждаме социално-емоционално изучаване и това е методология, която помага на ученици, но и на възрастните всъщност, да учат през емоционалния свят, да използват познанието за емоциите си, своите и тези на другите, за да градят едни здравословни отношения, да вземат здравословни, качествени решения, да могат да постигат целите си, собствените си и колективните. Но като финал на цялата тази методология всъщност е основният фокус наистина изграждането на тези взаимоотношения помежду ни по един здравословен, ефективен начин. Така че ние да можем да работим като един цялостен организъм помежду си.